Nice to meet you. We are students in the 6th grade. My name is Polina. I'm 12. My name is Victoria. I'm 12. My name is Stefania. I'm 11. My name is Bujdar. I'm 12. My name is Ostrav. I'm 12. Our school is a secondary school. It's named after the Bulgarian writer Dimitar Talev. Today is the European Day of Languages. We will read for you some text for the Bulgarian classic literature. Новата църква беше за чудо и за приказ. С розов биголев камък беше градена, изпрепечени тухли. Ред камъни, 2 реда тънки червени тухли. Нашарена, нагиздена като в най-стари времена, с вити прозорци и сводови, с 3 врати. Едва на края на 3-та година се сложи на високия покрив големият железен кръст. 3 години я градиха преспанци с много мъки и пламена вяра. Колко пъти прекъсваха по принуда и отново захващаха. И всеки камък, всяко дърво се принасяше и слагаше на мястото му с ръце, с любов и с воля, да стои здраво там за вечни времена. Сетни преспанци месеци наред идваха да гледат новата църква и не можеха да й се нагледат, да й се нарадат, че беше толкова хубава и беше тяхно дело, постигнато с труд и мъка. Сега те се трудиха да я украсяват, носиха какви ли не дарови, злато, сребро и коприна, и най-бедният донесе чиф чорапи или риза, или дървено масло и восък, а което не беше нужно за църквата, превръщаше се в пари. Донасяха се икони, свещници, кандила, пангари. Всеки еснав подари по една икона на своя светец-покровител за големия иконостас. И всеки по-богат дом гледаше да се отсрами достойно. Тазограф Томе и синовете му работеха без почивка. И златарите в града също правеха все сребърни кръстове, ръце и нозе и венци за иконите. Няколко влашки родове, преселници в града, все по-богати търговци, докараха чак от Беч 2 белюрени полилеи. Църквата засиява в още по-голяма хубост. За освещеването й дойде сам владиката от Битоля. За пръв път идваше той в Преспа, откакто беше пелагонийски владика. Осветия с името на Светаго, великомученика Георгия. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи, и земята наша е безкрайна, а се сбира цялата в сърцето ми. Ти ли, моя майчице, направи тая обич толкова голяма, че света в нея се побира, че света на нея равна няма. Че прегръщам с обичта си, майко, нашата земя с цветя покрита, с пресен дъжд на пладне оросена и с дъга на златен сърп извита. Че ми греят право в сърцето златно слънце, ниви позлатени, утрен рано сребърна зорница, в топла вечер облаци червени. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи, и земята наша е безкрайна, а се сбира цялата в сърцето ми. Албена си беше същата Албена, само че не се смееше. Очите не играеха, както по-рано, а наведени по тънките вежди гледаха надолу. Носеше син, сукман и къса скортейка с лисици. Ръцете се държеше смирено отпред, като че отиваше на черква. Но когато тя се намери между двете стени от хора и дигна очи, той поглед, който познаваше всеки мъж и който сега беше още по-хубав, защото беше натегнал от мъка и тия тънки вежди и това бяло лице, от нея сякаш полъхна магия, която укротяваше и обвързваше. Грешна беше тази жена, но беше хубава. Жените, които се канеха да я хулят, тъй си мълчаха, а патерицата на дяда Власе не се и помръдна. И в тази тишина, в тия няколко мига стана чудо. Обърнаха се и най-корявите сърца. Жалост и доброта светна в очите на мъже и жени. Мари, Албено, Мари, дъще, проплака женски глас. Какво направи Албено? Албена си беше същата Албена, само че не се смееше, очите не играеха както по-рано, а наведени по тънките вежди гледаха надолу. Носеше син сукман и къса скортейка с лисици. Ръцете си държеше смирено отпред, като че отиваше на черква. Но когато тя се намери между двете стени от хора и дигна очи, този поглед,
който познаваше всеки мъж и който сега беше още по-хубав. Защо беше натегнал от мъка и тия тънки вежди, и това бяло лице, от нея сякаш плъха магия, която окрутяваше и обвързваше. Грешна беше тая жена, но беше хубава. Жените, които се канеха да я хулят, тъй си мълчаха, а патерицата на дядо Влася не се и помръдна. И в тая тишина, в тия няколко мига стана чудо. Обърнаха се най-коварните сърца. Жалост и доброта светна в очите на мъжете и на жените. Мария Албено, Мари дъще, проплака женски глас. Какво направи Албено?